Може ли костюма да се окаже ваша броня пред света? Накратко да. В какви случаи се получава? Когато човек залага прекалено много на строгостта му, на познатите рамки и на това да държи контрола във всяка една ситуация. Тогава той се дистанцира от отношенията с хората, изпитва страх от интимност, от това да го доближат останалите и единствен той трябва да управлява всяка една ситуация в живота си, без да се остави на естествения поток, който живота изисква, за да се случват нещата по най-добрия начин за самите нас. Ако смятате, че сте заложили много повече на сигурността, на строгостта, на ясната структура, това също може да бъде знак, използвайки само и единствено костюма като начин да се предпазите от света. Ако ви е интересна темата, пишете ми в коментар и ще обсъдим в подробности какво можете да направите, за да разчупите това статукво.